Здравейте хора, аз съм Лоперчо и в момента снимам с Лягост от Майнкрафт и Веко от Майнкрафт. Нещо ми се бъга мишката. Днес ще снимам на CS, но ще снимам и на Майнкрафт, разбира се. Тези две игри ми са любими. Малей! Малей! Откъде ма стреляш ти, бе? Браво те. Човек, мишката ми яко бъгна. На второ място това знаеш. Не бе, какво е стана тази мишка, бе? Съм ветеран, дами и господа, от спецчастите. Абе, откъде ме нацепи, бе? Бих един и се качил там горе, че дали ще тръгвам и да ми прави бомбичка на сайна малък кръг. И че по-ден също аз ще го пусна, убил го пак и някакъв биди му уби. И че после уби мене. Не съм. Не уби му. Ти си беше със снайпера, нали? Не. Аз съм Семка. Семчица, значи, така ли? Аз така що да бях видял, бе. Отиваш сега към базата на добрите, нали? Там ме уби. И сега къде си? И си гледа там на... Бах ти лага ми изкара. Те качвам първия клип. Прах до тебе. Ехе, колко сте ви, бе? И цяла рода от цигани, бе. Сега. Мали, направо не смея да се покажа. Ай, кой ще се самоубия? Самоуби са. Мислех и то моя за вас си. Хора, първият ми клип ще бъде много по-дълъг от този. Този клип е кратък, защото няма намерение отново да го качвам цял ден. Там ти доста се уби. Дали беше на мост, че е там? Не. Човекът хвърлям бомбата и бомбата ми нещо и стана и където насоча мишката и тя там отива. Не се изстрелява веднага ми. Ще го заколя! Ще го заколя! Не можа да го заколя. Един го... Аз ти заколях. На колко ли хп го оставих то пич? Май беше Лоперч. Не си му заколял мене. Батя, колко си? Нещо мишката ми, човек. Тотално се бъгна. На каляно се бъгнича. Кралско флаг. Аз не искаш ще ходя да си купувам или утре. И ще ако един петъл изчезва от игра. Мислех, че отнесах някой с бомба пък.
Никой не съм даже и докоснал. Можех да го заколя това. Това е от мен, хора. Довиждане. Това ще го кръстя Лоперчо на CS, втори епизод. Чао!